Здравейте хора, както ви обещах в Instagram, в това видео ще отговоря на вашите въпроси. Исках да направя motivation видео. Инспирирах се от участието ми в Търси се, защото получих страхотна обратна връзка от вас, че съм ви мотивирала, че съм ви помогнала дори, че според вас ви ме определяхте като силна, като борбена и виждайки ме като такава, това беше за мен стимул да продължавам да разказвам за моя личен опит и ако мога чрез него да ви бъда полезна и да ви дам пример как да се държите, как да не се държите, то тогава с удоволствие ще го направя. Това, което направих е, че пуснах въпросник в Instagram. Вие ми задавахте много въпроси, аз съм скриншот на няколко от тях. Мисля, че те горе от тези, които имам, обобщават общо взето всички. Не знам дали ще успея в цялото видео да отговоря на всички, защото ще стане прекалено дълго, но да видим какво ще излезе. Нека да започваме. Първият въпрос е: как си разпределяш и управляваш времето, Алекс? Това ми е много любимо, защото аз съм човекът план. Аз съм абсолютен войник в това отношение. Супер отговорна съм като поема нещо. Винаги съм точна, не закъснявам. Защото някакси като закъснявам, чувствам, че боледувам просто. Това е против природата ми. Казано накратко, какво трябва да направите, за да изпълните, например, имате 5 неща, които искате да свършите днес. Например, ако аз трябва да заведа Габриел на детска градина, а сега след детската градина трябва да дойда тук, то значи, че от предния ден трябва да съм планирала, че трябва да стана 1 час по-рано преди ставането ми с Габриел, за да съм вече готова с направен грим и коса, за да може да го събудя, след това да облека него и да тръгнем. Ако искам след тези снимки тук да отида на фитнес, това значи, че трябва да се приготвя всяка за фитнеса от предишния ден и да си го взема сутринта. Ако искам след фитнеса да отида на събитие или да снимам още нещо, то... Защото ако разчитаме просто е така да се сещаме, ми се ходи на фитнес, ама вкъщи ми е всяка, сега не ми се занимава, пак ще трябва да хода, да паркирам, да се оправям и тогава всъщност не успявате да отидете на фитнес, не успявате нито да отидете на снимки и се получава много хаотично ежедневие и загуба на време. А нещото, от което мен най-много ме е страх, е това, че примерно живота ми ще приключи, ще умра един ден, без да съм изпълнила всичко, което искам. И защото живота е толкова интересен, мен ми е страшно интересен. За това обичам и да общувам с различни хора, обичам да се запознавам, да анализирам какво тя ги е направила хората, които всъщност са те. И точно този мой страх, че живота ми ще мине без да съм направила всичко, което искам, е най-големият ми стимул да не си губя времето в глупости, в хленчене и да се натискам ежедневно да давам максимум от себе си. Мале, много изчерпателно. Как намираш мотивация да си толкова позитивна? Не знам, аз по-скоро имам нещо като тик да се усмихвам постоянно. Наистина, просто като видя друг човек и първата ми реакция е да го засмихна. Аз не познавам, тялото ми не познава друга симптоматика на това да се срещнеш с някой. Първо, защото смятам, че този човек, аз дори да имам кофти ден, дори да се чувствам зле, този човек нищо не ми е виновен. Аз мога да му донеса нещо позитивно, то окей, добре дошло е, нека заповяда, нека взема, нека да му помогна с каквото мога. Обаче да стана и примерно да съм сърдита, както повечето, нали, знаете, хората, които работят в държавните институции се държат така, нали, се едно си виновен, защото си дошил, примерно, и си им откраднал нещо. Не смятам така, може би затова съм позитивна. Никой не е длъжен да търпи, само вкъщи, нали, с най-близките си реално си показваме, което ми е тежко. Друго причина да съм позитивна, не знам, просто така ми е идеологията за живота. Не обичам да се оплаквам. Обичам сама да си решавам проблемите, не моля за услуги хората. Може би съм се изпатила преди време, сега започвам се замисля. Може би съм се изпатила от това, че съм питала някаква приятелка за услуга и тя не я свършила качество и накрая съм си казала, окей, трябва да се свърша всичко сама, за да е като хората. Та, от позитивното тръгнахме, за услугите стигнахме. Следващ въпрос. Как стана толкова известна моделка, откъде започна с тази професия?
Това съм го разказвала и друг път, ще се повторя, извинявам се за тези, които са чули тази история. Започнах да се показвам, започнах буквално да съм на порис, да яви се на един конкурс в Благоевград, Мис Сил Западна България беше, станах втора тогава. После се явих на един конкурс Мис Мерилин, после се явих на Мис Национален отбор и от третия път реално на Мис Национален отбор вече спечелих, станах талисман на баскетболния ни отбор. Започнах да пътувам навсякъде с тях, когато имаше откриване на пресконференция. Аз реално бях, нали сещате тези плюшените талисмани на отборите, ни тигърчета, дето махат, аз бях същото, но без, нали, просто, нали, жена, красива момиче, която развява българския флаг, награждаваха баскетболистите, надъхах публиката да ги мотивираме. Беше много готино, също сега така да вързах контакти. Много добър тайминг оцелихме, аз и инфлуенсърството, и яхнах тази вълна. Така, следващ въпрос, свързан с Дани. Как превъзмогна раздялата с Дани? Моят мъж също му остави и от тогава се чувствам ужасно. Честно казано, не е минало толкова време, че да кажа, че съм го превъзмогнала, но това, което научих, е, че просто трябва да се оставиш и да изпиташ всяка емоция, която идва, защото те идват на приливи и отливи. Например, първо беше съжаление, страдание, обвинение, болка, злоба, всичко. Просто се оставяш и тази емоция достига своя пик, точно като жизненият цикъл при продуктите, нали, знаете, има подем, след това достига своя пик и след това спада. След като достигне спада тази емоция, идва новата и така нататък. И постоянно живота е една вълна, хора. Ups and downs. Няма как да е само равно. Може би ще ме наречете мазохист, но това да изпитвам толкова силни по интензитет емоции, и то най-различни, ме кара да се радвам. Нали, не в момента, който ги чувствам, но като ги преживея и си казвам, леле, аз съм била толкова силна, че дори през това минах. Нали, и то не ме бутна. И ставаш още по-безстрашен. И ставаш още по-самоуверен. Това ми дава самочувствие, че аз мога да се справя с трудни неща. И съм благодарна, че са ми изпратени. Защото само така можеш да се развиш като индивид. Иначе, ако нямаш такива перипетии в живота ти, това е само едно равно. Всъщност, как ще надградиш себе си в този земен живот? Нали сме дошли тук с някаква мисия? Така че, да, малко по-философски започваш да гледаш на нещата, иначе прекалено сериозно ще стане живот. Какво ти помага при стресови дни? Има нещо, което правя, което не знам дали е готин съвет. Пак казвам, всичко, което говоря тук е пречупено през моята призма и през моите емоции. Не дейте да ги копирате едно към едно, защото това не е правилно. Всеки от вас има различни чувства и знае какво е правилно за него. Стига да е достатъчно сензитивен и да знае как да се обърне към себе си, че да си намери правилните отговори, какво всъщност той иска. При стресови дни, стресови ситуации, аз бягам. Бягам с работа, защото това е нещо, което аз обичам да правя. И когато в главата ми се загнезди някаква черна мисъл и започвам да потъвам, усещам, че започвам да потъвам, просто си намирам работа. Намирам си нещо да отмятам, отговарям на имейли, почвам да снимам някакви неща, почвам да обработвам снимки, да пращам на клиенти и гледам да просто да разсея тая мисъл. Това не е правилно, защото това е бягство, което не ти решава проблема. Пак трябва да видиш какво ти е причинило този стрес и да се бориш с него, защото иначе ще се връщаш отново и отново, докато не си вземеш бележка и не си научиш урок. Аз нямам да питам нищо. Единственото, което мога да кажа, е, че си борба на жена. Yes. Благодаря много. Изключително силна жена. Съвет как да не се чувстваме самотни и отхвърлени. Аз имах същия проблем, даже не знам, може би още го имам, но още от малка много ме беше страх да останам сама и съм влизала от връзка в връзка. Това ви говоря, нали, още от гимназията, нали. Дори съм била с момче, което толкова не ме е кефило, нали, но просто да не съм сама, защото сякаш това ми е давало самочувствие, че ако имам някой до себе си, само тогава мога да постигна нещо. Ако имам някой до себе си, дори той да не е имал тази родна душа, само тогава мога да се осмеля, примерно да отида на интервю за някаква работа, която искам, която в принцип ме е шубе. И ако съм сама, ще кажа, еми, не съм годна да го направя това, защото аз не съм цяла, нали, аз съм просто някаква сама жена. А когато имаш половинка до себе си,
някакси съм се чувствала пълна и силна да ги постигам тези неща. На това ме научи раздялата ми създание, че всъщност това, което съм аз и това, което съм изградила в момента и като бизнес и като характер, дължа единствено за себе си, защото никой не е дошъл да ми хване ръката и да ме ръкостиска, нали, с този, да ме запознава с този, да си изградя контактите, да изградя дисциплината, която имам за работа. И по-скоро, нали, съм залъгвала, съм се приятно, че го дължа на някой друг, но се опитах да си докажа, че мога и сама и разбрах, че това е такъв бък в системата ми, който се опитвам да изкореня. Та всъщност няма как да се почувствате сами, защото има толкова милиони души по света и дори ако искате да излезете на улицата и спрете някой непознат, може да го заговорите и той да ви стане приятен. И това беше и моя също най-голям страх, че когато остана сама, ще трябва да се срещна със себе си. Пък срещайки със себе си, може да не се харесам точно такава, каквато съм. Защото понякога човек има една представа за себе си и тя може би не съвпада с това какво всъщност представлява на ние. И тайната според мен е, като се срещнем със себе си и си видим недостатъците и си кажем, да, да, ама ти си еди класи, ти си еди класи, си кажем, хубаво да е, обичам се такава, нали? В този живот нещо трябва да науча, затова този характер се е паднал такъв на мен. И трябва ли така да го използваме, те са в нашите ръце и реално ние сътворяваме човека, който искаме да бъдем. Малко се оплетох тук, ама да не разбрахте. Как поддържаш щастието си? Много яко! Нали, защото очаква се да как поддържаш фигурата си, как поддържаш кожата си, но как поддържаш щастието си? Щастието се поддържа с развитие. Много ме страх от застоя. Това го бях казала и в Инстаграм. Едно момиче ми беше написало. Чакайте, даже ще го прочета, защото аз съм си го запазила. Смисълът на живота е не да сме щастливи, а да продължаваме да се развиваме. Щастието е продукт от това развитие. Схващате ли? Тоест не може просто да закажеш, сега съм щастлив. Ами щастието е действие, то е динамика, то е завъртане на енергия. Нещо трябва да направиш, да се развиеш, да ръчкаш, да изпиташ болка, да страдаш, да се радваш, да помагаш. И съвкупността от всички тези емоции реално правят твоето развитие на индивид и реално получаваш щастие като продукт от това развитие. Личен съвет. От един път привързваш ли се към отсрещния човек? Ми, като съм била по-малка, например, преди 10 години, може би съм се привързвала от един път към отсрещния човек, но сега вече с годините, с годините и с горчивия опит, който натрупваш, някакси си слагаш защити, които не ти позволяват толкова лесно да допускаш хората до себе си. Първо си скептичен, и след това вече си казваш, окей, това примерно става, нали, читав е и може да се пусна в нещо по-дълбоко. Психически как успяваш да се запазиш? Психолог, хапчета и други не хапчета, не съм пила, но, CBD се капя под езика, то действа успокояващо. CBD е извлек от марихуаната, но е полезното съединение, защото те се делят на THC и CBD. И THC всъщност е това, което ти размътва главата, нали, те напушва или е забранено. Пък CBD-то си е абсолютно легално и даже тежки болести се лекуват с него. Не знам често казвам дали ми помага. Ходя на психолог, много съм доволна. От началото не ми харесваше. 2 месеца ходих на психолог и се тръгвах по-разстроена от кабинета, отколкото влизах. Защото не знам, някак си ме нашамаросваше и аз след това след 3 дни след като съм излязла от кабинета си мислех за нещата, които ми е казала психоложката, нали, обяснявах си някакви неща и разбирах някакви неща, които не ми харесваха, но осъзнавах, че са правилни. Общо взето препоръчвам психолога дори на хора, които не чувстват, че имат проблем, защото е много приятно. То е като лекарство за душата, панацея за душата. Как би реагирала, ако Дани си намери жена,
Еми, няма да стане приятно, защото общо взето това се случва. Дори да не съм видяла лично Дани с жена, нали, като се разбират някакви неща, почва въображението ми да работи и се чувствам малко гнусно се едно ми става, защото нали, някаква друга жена пипа столовете, лежи на леглото, на което аз съм спала, ходи по почките, по които аз съм ходила. И това усещане е много такова неприятно, нали, но бях подготвена, че и това ще дойде, така че си е част от куверта. Как успяваш да даваш винаги максимум от себе си за работата и за целите си? Когато си свърша работата добре, професионално, на ниво и аз чувствам, че съм дала 100% от себе си, само тогава изпитвам удовлетворение. Например, аз изпитвам удовлетворение, като си получа хонорара за дадената работа. Изпитвам удовлетворение, когато дойде клиент и ми каже: ева, Алекс, супер се получи, много неща продадох му от този продукт, супер яките снимки, много добре ни минаха, ти не кленчеше на снимките, държа се като войник, дръжвисте, неки тия неща просто ми хранат душата и следващия път ставам още по-мотивирана да се докажа. Ето, това между другото да се говоря с моята психоложка, може би като малка съм се опитала да се докажа на нашите, защото аз съм била най-големия зубър на света, явявах се на всички олимпиади, той беше български, география, пише стихотворения, имам издаденици, стихосбирки, нашите никога не са ми се карали за оценки, обаче аз вътрешно винаги съм имала нуждата да покажа, че мога и още, че съм много добра и че съм много изпълнителна. И това се прехвърли в наши дни по този начин върху работа. Как се чувстваме спокойни, когато говорим пред хора? Има един трик, който ще бъде много полезен и той се нарича самоирония. Ако ви имате комплекс от нещо, например, че носът ви е много голям и излизайки на сцена, говорейки пред хора, знаете, че на вас постоянно ще ви свети една червена лампичка, която ще ви разсейва от текста, който искате да кажете или речите, която искате да проведете, и ще свети тази червена лампичка и ще каза: леле, всички ме гледат с носа, леле, то никой няма да го забелязва най-вероятно, но това, че е във вашата глава, на вас ще ви пречи. Излизате и казвате: поздрави на всички колеги с големи носове, аз съм тук сега да ви кажа, че тая вечер с много се радвам да ви видя тук. Реално, когато ви уязвите себе си пръв, отнемате шанса на някой друг да го направи. Съответно, вие ставате силни в ситуацията. Това на мен ми е помагало и смятам, че да се самореализираш е много важно. Някои хора го носят, според мен се и научава. Живява идеята, че се разделяш най-голямата ти любов. Отново с психоложката, аз се извинявам, че така я намесвам често, но с нея най-често си говоря напоследък. Ние си говорихме, че всъщност раздялата с любим човек, нали, в случая мъж, е вид траур и че както примерно загубата на близък човек, когато той почине, тя не се преодолява, ти просто свикваш да живееш по този начин, си кажеш: ами добре, свиквам, нали, че този човек просто няма да го има повече. И по този начин не се преодолява раздялата с някой, който обичаш и, нали, продължаваш да обичаш. Просто си казваш: добре, сега, това е ситуацията, ясна ми е, виждам я. Какво мога да направя тук? Нали, от тебе си зависи какво стъпало ще избереш, едно стъпало надолу или нагоре. Продължаваш нагоре, защото имаш още 100 000 възможности. Имаш деца, имаш приятели, ще се развиваш, ще запишеш курсове за личностно развитие, ще тръгнеш на фитнес, ще пътуваш, ще научиш нещо ново. Светът е толкова шарен и любопитен и това, че примерно някой се е тръгнал от вашия живот, не винаги е най-лошо нещо, което се е случило. Това нещо ви донесе много добри неща, но просто когато сте в ситуацията и вие гледате всякаш на лупа, просто не можете да видите останалите неща, защото ставате прекалено интродуктивни. И тогава идват приятелите. Защото на мен приятелите страшно много ми помогнаха. Това, че съм обградена с силни жени, и те супер много ме надъхваха да не потъвам и много яки хора имам по себе си. Така че инвестирайте в приятелствата, тази инвестиция се връща във времето, повярвайте ви. Имала ли си момент, в който си се чувствала слаба, уязвима и без самочувствие? Аз без самочувствие съм цял живот.
Никога не съм се имала за някакво по-различно средностатистическата изглеждаща, но това, което ми дава самочувствие, пак ви казваме, това, че знам, че съм добър човек и на никой не мисля лошото. И реално, мен за това не ме обиждат и хейтерските коментари и чета преспокойно, без да ме нараняват. Защото нещо от сорта на носи тъпа или носи грозна или сме носи дебела или това са някакви, не знам, физически характеристики. Те първо не зависят от нас, но зависи от нас дали сме добри хора, как постъпваме към другите и какви мисли имаме. Ето сега нещо много готино. Представете си, че всичките ви мисли са в един балон, ето тук над главата. И всичко, всеки може да прочете какво си мислите. Щеш ли да ви е срам от начина, по който мислите и разсъждавате? Ето ви, сега един готин въпрос от мен. Няма само вие да ме питате. Следващ въпрос. Как се съчетава майчинството първите две години с кариерата? Много трудно. За сметка на много безсънни нощи, отново планирането много добре ми помогна, защото знаех, че когато стана сутринта, че с Габриелиеве хранене, игра, приспиване до 12 часа, след това от 12 до 1.30 имам дупка, тогава през това време, държейки го от едната страна, съм си наредила всички неща, които трябва да снимам, слагам го, веднага отивам, започвам да се приготвям за снимките. Седното ми е предварително, снимам, след това Габриел се разплаква, отивам, почвам отново майчинството. Разбираш ли, постоянно се прескачам от едното в другото и от началото също е трудно като всяко ново нещо, но след това започваш да го правиш с лекота. Даже някъде бях чела, че на човек са му нужни 5000 часа, мисля, че беше практика в нещо, за да стане истински добър в това. Че съм надраснала средата, как да вървя напред, без да съм по-малко и тук не е довършено. Но ако... сетих се за една сентенция. Ако в една стая ти си най-умния, значи това не е твоята стая. Така че просто си смени средата. Защото явно тези хора, освен те дръпнат надолу или да свивам за стой постоянен, друго няма да свършат. Добре, ориентираме се към приключване. Как успяваш да си винаги толкова усмихната и без грам злоба и яд към лоши хора? Тук имаме една готина история. Всъщност, злобата и завистта могат да бъдат и позитивни качества. Сега ще ви разкажа как точно. Например, завистта може да бъде градивна и деконструктивна. Когато бях малка в Благоевград, още бях мисля, че е 6-ти клас някъде, и имах едно момиче, което им беше абсолютен кумир, толкова много я харесах, защото тя беше дизайнерка, ходеше с едни много изчанчени прически, дрехи, обаче същевременно толкова нежна, красива, женствена. И аз само като я видях и такава бях тихо, тя минава. И стояхме така по коридорите и гледахме да как минава, как се облякла отгоре до долу. Тоест аз съм изпитвала вид завист. Искала съм да съм като нея, но по-скоро е било като възхита. Нали? Мечтаяла съм си, че някой ден ще стана като нея, но не съм искала да съм на нейното място, примерно да имам нейната коса, да имам нейната походка и нещо. Просто ми е харесало какво нея я е направило такава. Да се чувства и хората да я харесат отстрани. И някакси стремежа ми да бъда и аз, жена, която е с такава енергия, ми е помагала и ме е вдигала. И ми е била стимул и ме е карала да светя и да имам пламъч отвътре. Когато обаче ти поискаш да имаш нещо друго на нечи и друг човек, тогава вече това започва да те прави грозен. Защото ти няма как да си на неговото място. И това вече е тази деконструктивната злоба. Това не съм го научила, така съм се родила, но съм го осъзнала в годините, нали, че всъщност завистта се различава и са тези два типа. Така че опитайте се да изпитвате първият градивен начин. Помислете какво този човек на него, какво му е помогнало да го изгради и да го направи такъв какъвто е. И се опитайте да го приложите спрямо вашите разбирания и спрямо вашето ежедневие и предпочитания.
Последен въпрос. Как се почувства, когато Дани поиска развод и най-важното, как се съвзема? Когато Дани поиска развод, аз се почувствах в шок, защото се случи в етап, в който аз исках второ дете и мислех, че сме готови за тази стъпка, защото даже сме си говорили, когато минаха, нали, това с носовете или пластиките, възстановихме си и си казах, окей, айде сега още едно детенце. И точно в този момент той ми каза, не, аз не мога повече, трябва да се разведеме. И аз бях такава като гръмната, защото не съм получила индикация за това в ежедневието ни, че той е страдал, нали, до мен. След това се почувствах много лош човек, защото когато той ме остави, го направи по гаден начин. Той го направи и се постара да ми покаже колко е добре без мен, като всеки път, когато имахме досег един до друг първите месеци, говоря, това беше най-тежко, нали, примерно, за да си разменим Габриел за някакъв багаж свързан с детето или комуникация свързана с детето, той беше най-щастливия човек на света. В смисъл, той грееше, наникаше, казваше, стракаше си на хора. И аз само, гледайки това, ме беше толкова гадно и потънало и обвинително. И аз виждах его, се чувствах още по-зла и гадна жена. И си виках, аз какво съм причинила на този мъж, че той е толкова щастлив сега без мен. И си казах, може би аз наистина съм лош човек. И се почувствах много лош човек след желанието на Дани да се разведем. Това, което ми помогна, е, че постоянно приятелките ми не ме оставяха на мира, защото аз никога няма да звънна на някой и да хленча. Просто, знаете ли бе, затварях се в стаята, изревавах света, ама буквално, в смисъл, направо ми се скъсваше всичко, позволявах се да се разпадна, да се щупя, да съм направил нищо. И след това отново се съвземах. Отново започвах да търся нещо хубаво около мен. Най-вече Габриел. Той ми помогна много да се съвзема, защото си казах, чакай малко бе, аз имам да се грижа за дете, аз имам да дам пример на този човек. Аз искам той да стане силен човек. Утре не искам да си казвам, тя майка ми е една такава безхарактерна. Баща ми едно време я смачкал. И е това много на ме ядоса. Като си го помислих и реално като от някакъв трамплин отскачах и така и съвземах се. Приятелките ми нон-стоп ми звъняха и ми досаждаха. Как си? Я да се излагай, ставай, излизаме, идвам да те взема след половин час. Аз такава с очилата и под очилата плаче хора, обаче излизах, защото трябва нещо, не знам, трябва да ви се случва. Знам, че е трудно да задвижите колелото, но трябва някой да ви кикне, да ви стрите буквално посадника, за да може да ви даде начална инерция и да захапете и да започнете да се радвате на нещата. Имах период, може би около 200 седмици, в които се хранех на сила. Много храна, аз принципно обичам храна. Тя за мен е като малък празник. Просто аз като се храна обожавам, толкова щастлива ставам. И в този период тогава се изплаших най-много. Ядях и ми се повръщаше от храната. Ставаше ми гадно, тежко сякаш. Точно чувството, че си пълен с някакви задържани емоции. А между другото е нещо като, не знам дали сте чували за психосоматиката, но гласа ми падна след това, което се случи с развода. Не знам как точно се обяснява, но до ден днешен не мога да си върна гласа. Трябва да я на лекар, сега не си намирам време за себе си да го направя. По-скоро гласа, какво е гласа, е изявяване на позиции. Все едно съм изгубила позиции или не знам, само мога да гадая. Но да, доста неща да се случиха. Например, косата ми опада от стрес. Не готини неща, но пък страшно много се калих като характер. Разбрах, че и това мога да преживея. Разбрах, че и това не убива човек. И не знам, щастлива съм, че съм минала през това, защото Даниела е моя кармична връзка, която не случайно се е появила в живота ми и не случайно съм заобичала точно този човек. Защото чрез него съм си взела уроците. Вие представяте ли си да не си срещнете учителя в този живот и нищо да не ви се случи? Защото аз вярвам, нали, в тези неща за преражданията и всъщност човек се преражда толкова пъти,
колкото му е необходимо. Тоест, ако вие от три пъти прераждания не можете да вземете всичките уроци, ще преродите 600 пъти, докато не си научите урок. Така че аз малко съм се взела за три живота. Но пък, ето, виж, давам ви да се получите от моя опит. И така, добре, спирам до тук, хора. Надявам се това да не ви е натежавало, което съм ви споделила, защото аз малко сега да се напрегнах от края. Ако получа добра обратна връзка от този тип видеа, ще правя и още. Имаше много готини въпроси, които са от рода на какво да направя, за да го задържа. Той не ми обръща достатъчно внимание. Това са такива по-лекички забавни теми, можем и на тази тема да поговорим. Включително и с психолог може да правим среща. Ето сега ми хрумна, нали, момичета, това ще бъде интересно да отговаряме заедно с психолог на тази тема, на въпроси зададени от вас, защото знам, че е малко трудно да се осмелите да отидете на психолог, така че говорим това ще е следващото видео. Чао от мен за сега, благодаря ви, че гледате, ако ви харесва, знаете, моят канал предлага много и най-различно съдържание. Има спорт, има лайфстайл, има мотивейшън. Натиснете камбанката, за да получавате известие за следващите видеа. Усмихвайте се, защото животът е прекрасен и много бе.